Знаете, уважаеми зрители, че Украина в момента преживява трудни и знакови дни. Стотици хиляди украинци, като казвам украинци, имам предвид граждани на Украина, сред които хора от различни националности, защото Украина е една многонационална страна, в момента са на главния площад на страната, в желанието техният глас да бъде не чут, а чуван. Техният глас да бъде чуван, когато управлението на държавата взима решения имащи отношение към всеки от тях. Зная, че много от хората, които са на площада, са и от нашите бесарабски българи. Но нещо, което е по-важно, по-голямата част от Бесарабия, в момента си е по домовете си. В момента си е по домовете си и има ограничен достъп до информация. За съжаление, много малко хора в Бесарабия могат да гледат предаванията, директното излъчване на това, което се случва в Киев по интернет, както го правя аз вече няколко денонощия. Повечето от нашите сънародници в Бесарабия получават информация от телевизионните канали, за които за никого не е тайна, че са политизирани. Няма значение в коя посока, в едната или в другата, но така или иначе по телевизията се, продав... се предават неща, които са цензурирани, нека да го кажа без да се притеснявам от това. Скъпи приятели, зная, че ви казват, че тези хора, които в момента са на площада, са използвани. И аз няма да ви разобеждавам в противното, но аз наистина ги гледам вече няколко денонощия и не мога да повярвам, че всички тези стотици хиляди хора се надяват да получат министерски кресла. Аз не вярвам, че Руслана, която води концертите всяка нощ, се надява да стане министър на културата. Но, в крайна сметка, това си е моето лично мнение. И аз не искам, използвайки ефира на Национална телевизия Скате на предаването или бяло, да ви убеждавам в едно или друго. Единственото, което бих искала да ви кажа като човек, който е участвал в тези протести тук в България. Като човек, който също, казвам го без да се срамувам, който също е бил използван. Гостът, който беше в студиото с мен, който е в студиото с мен днес. Ние заедно сме участвали в тези протести и сега си спомняхме колко от хората, които бяхме заедно, след това напуснаха България. Но това беше нашият избор. Това беше изборът, който сме направили ние сами. И за това днес, 20 години по-късно, ние имаме право да се възмущаваме, ние имаме право да сме недоволни, ние имаме право да искаме промяна защото това, което сме постигнали тогава, не ни устройва. Скъпи приятели, всеки от вас има избор. Моята цел, целта на това мое изказване не е да ви призовавам да отидете на Майдана или да не отивате там, но нека това да бъде вашият личен избор. Всеки ден получавам съобщения, писма, най-вече по интернет, по социалните мрежи, от много наши сънародници в Украина. Разговарям с наши студенти, деца от Бесарабия, които в момента са в Одеса и в други вузове, които питат какво мислите, дали си заслужава или не. Аз не им отговарям по този начин. Аз казвам, че всяко дете, всеки млад човек, а и всеки възрастен човек, има право на избор. Той сам трябва да реши. Но наистина трябва да го реши сам. А, зная, че Навсякъде, и това е една технология, която се използва не само в Украина, която се използва навсякъде, където има подобни събития, организирани пътувания за един или друг митинг. Скъпи приятели, не участвайте в такива неща. Ако искате да отидете на Майдана, вземете си билет и отидете сами. Не участвайте в групови пътувания, за да не може после никой да ви каже, че вашият глас е бил купен. Ако искате да участвате в антимайдана, направете същото, но нека това да бъде вашият избор. И само още няколко думи, които са на много болезнена за мен тема. А, много информация получавам за това как България бива използвана като оръжие срещу европейската интеграция. Как България е размахвана като плашило. Ето вижте какво ще ви се случи, ако влезете в Европейския съюз. И след като българската държава, след като българските политици не могат да защитят България, аз ще се опитам да го направя от това студио. Защото България е една прекрасна страна. В България живеят прекрасни хора. И това, което ни се случва до голяма степен, до много голяма степен, не се дължи на членството ни в Европейския съюз, а се дължи на некадърното ни управление за последните години. Което, да, ние сме си избрали. И това е наш проблем. Но не трябва тези филми, тези статии, които се разпространяват в интернет с надслова специално за Украина, вижте как загива България в прегръдките на Евросъюза. Скъпи българи, нека това да не ви влияе. Това не е вярно. България е онази бленувана родина майка, която вие обичате и любовта към която сме всмуквали всички ние с майченото мляко. Не позволявайте пропагандата и политиката да разрушават тази любов към България. И отново казвам, всичко, което правите, нека да бъде ваш личен избор.